2013 година е поредната, в която Добрин Иванов сее на производствените си полета двата френски хибрида на Лима Грейн LG 5663 и LG 5662. На масовите полета от 56-63 жънахме от 330 до 390 кг. 56-63 ми харесва това, че е много пластичен, както в дъждовна, така и в сушава година, показва едни постоянни резултати. Устойчив е на почти всички болести по слънчогледа. От 56-62 жънахме близо от 380 до 450 кг. Ежегодно земеделският производител залага демонстрационни опити, с които да провери доколко характеристиките на отделните хибриди пасват на почвено-климатичните условия за района на град Тервел. Всички хибриди са устойчиви на болести. При сушави години ние сме сяли хибриди на други фирми. Разликите в добивите са около 50-60 кг, което въобще не е малко. Освен това, слънчогледовите хибриди се отличават с висока масленост над 42%, което ги прави особено търсени от фабриките, произвеждащи олио. Каква е причината, заради която Добрин Иванов разчита основно на тази селекция? С фирмата Лима Грейн работя от 6-7 години. Работя с тях, защото тяхните хибриди са много пластични. Пресяват се еднакво добре както и при нормални дъждовни години, така и при сушави години. Важна култура в стопанството на Добрин Иванов е царевицата. През пролета на 2014 година зърнопроизводителят ще се довери на два нови хибрида от портфолиото на френския селекционер, а именно LG 30440 и на по-ранния Лима Нова. По мое наблюдение, когато сме ходили на демо опити на фирмата, извършени при наши колеги, ми направиха много добро впечатление. Самите растения са с много добър хабитус и през новата година ще заложим на тях. В североизточна България се намира фирмата на Йорданка Чернева. Площта, която обработва, е близо 27 000 декара, разпределена между няколко села, включително и в Черногор, където е ситуирана основната й база. През пролета на 2013 година 1/3 от площите с царевица Йорданка засяла с хибрида LG 3475, както и с LG 3491, от който на отделни блокове добивите достигнали над 1500 кг от декар. Така че и следващата година ще също мисля да използвам сортовете на LG, може би да увеличим площите, тъй като се доказаха с добрия си добив. От слънчогледовите хибриди, особено подходящи за района на Черногор, се оказали LG 5663 и LG 5633, от който получили добиви около 400 кг от декар. Това е и причината през пролета на следващата година агрофирмата отново да заложи на тези доказали се хибриди в Clearfield технологията.